Здравейте хора, аз съм казвам Криската, вие не сте, днеска ще играем Евротрък симулатор. Ето, Евротрък симулаторката. Абонирайте се за канала и лайкнете видеото. Нека да започваме. Така, тук сме в играта. Дано се чува добре и да се чува силничко. Аз съм махнал слушалките. Играем на компютър. Да се знае, тук съм направила някаква много странна с кош за буклук, гума и телефона да снимам. Това е май телефон. This my камион де. Отиваме на път, аз съм взел един товар. Малко май сме на минуси, така като гледам. Защото... аз съм такъв товар. Хора. Чакай да запалим. Вижте. Нека да започваме. Ако вие сте играли тази хубава игра... Гледай го то! Виж къде се навира, чакай да му свирам. Айде, изправях. То с колко караше, виж го. Да, но се не види. То дали ще го отраска? О, хора, малко съм на минус парички, защото просто съм на минуси. Бали, видяхте ли бали? Превиших скоростта, съм си... Абе хора, я кажете, вие яли ли сте нърц? Аз току-що хапнах едно нърц. Ако сте яли, се абонирайте. Я да видим колко пъти имаме. Ето толкова. Буквално толкова. Като съм много. Много време не съм си имал на Farming Simulator 20. Ще снимам спокойно, ще снимам някой ден. Може да е утре, знаете ли. Да, ще направя шортс, че ще игра утре симулатор. Той е симулатор. Фермер симулатор. Чекайте да си махна. Тия страничните не ми трябва да се познани. Имам си кучици, имам си очилца. И това. Прекрасно камионче. Ти пари съм дал за него. И сега съм на минуси. Просто перфектно. Не ми се спи, не съм ударил камиона. Обърках. Малко съм го ударил. Щети на ремарке няма, щети на товар няма. Чакай, моля. Оле, майка. За какво давам мигач, като да съм товар багарит бъда? Нищо не виждам. Че огледала, нищо не виждам. Днеска е ден и нищо не виждам. Нищо не виждам. Дра. Чакай, махам това. Мигач. Трябва някой ден, като стана на плюс,
си. Имам чувството, че съм само аз на тази лента. Така ще седа, никой да не ме изпревара. Така съм гаден читър. Ще ми изпреварат от тази лента да ги поубават. Хи-хи-хи. Не ще не игра с хора. Кажете ми някой мод на тази игра, как да игра с повече хора. С някакви хора да се свържам с приятели. То не, че приятели има тази игра. Един мой приятел, и той е ютубър, не помня как му се казваше канала. Той имаше една игра с фермери. Обаче не знам как да играя. Просто перфектно. Яба. Пич. Оле, майко. Кой ще слепи там? Що гледам на там? Навигация? Как да махна? Майко, ще да отраскам патрулката и тогава ще остане гадно. Това патрул ли? Чакай малко. Патрулка. Чакай да му свирна. Айде, колега! Айде, старши! Давай! Бати, не е нормални къс. Така. Не мога да видя нещо. Майко, карам с превишеността. Така. Има... Хора, вие от кой град сте? От кой град сте? Ако сте град изобщо. От кое село сте? От кой град сте? Защото аз съм от... Гледай катаджиите как пува. Видяхте ли катаджиите? Видяхте ли? Ще кажа другия епизод откъде съм. Няма да кажа в коя къщичка. Разбира се, няма да кажа в коя къща. Няма да кажа в коя къща. Няма. Не ми се моля. Няма. С П започва гледа. И завършва на Н. Пъна. Бате, той е много очевидно. Добре, да я обърках се. Започва с С и завършва на Я. София. О, граничката. Чакай. Не, това е за почивка. Спили му се на моя. Така иска да си почина. Чакай, това да не го жулна, че това става проблемите. Абе, я кажете, справям ли се като шофьорка? Шофьорка. Има поредица от тази игра. Оле, майко, много обичам да пренишам тия скорости, бе. Много. Колко път ни става, ох, майко. Капитан Андреев. Аз съм капитан. Трябва да направя малко място на хората. Така. Да минат. Той изобщо има ли хора? Има. Идва един тир, който с него не знам как ще се разминава. Айде, тебе те пускам. И тебе те пускам. Чай, ти избущи ли си? А, не. Ай! Виждате ли какво става, когато не внимавате? Какво бе? Аба аз се блъснах в мантинелата и ти викаш, че е доближам толкова. Ми мръдня да се измъкна, бе. Айде, дадох ви път. О, няма ще ти по това. Yes. Come on, baby.
Карам с трафика. Айде, карай, бе. Чакай, количките могат, там камиончета не. Ей, бате, колко са. Как се възмаши? Елко. Е. 15 000, що съм се блъснал от тоя? Ти луд ли си, бе? Добре, ще му пъта луд. Не ми казвай, че съм си провалил това, защото съм го блъснал. Моля те, не ми казвай, че съм си провалил товара, защото съм го блъснал тоя. Yes, не съм. Ох, как се ударих. Тук наблизо бензиностанция има ли? Ми чакай тук. Ще му дам гъщица, защото трябва да стигна до там. Да кажа... Ти пък къде се завираш, бе, пич? Пич! Пич! Къде? Да не го блъсна пак. Да. Аз съм много добър шофьор. И сега гледаш, пак съм блъскав в него. И си викам, фа! Да. Това го стигнах. Я да видим колко... Аха, трябва да спрем. Ето, тук ма е перфектно място да спра. Е по-високо от макинът. И така те ще могат. Цъкам това. Взимам ви. И ви казвам. Ура! До тук ще приключваме с видеото. Абонирайте за канала, ударете лайка и айде!